Мила мама, честит празник! Благодаря ти, че се грижиш за мен. Благодаря ти за топлината и милите ласки. За това, че ме научи да бъда добър. Че ми прощаваш дори когато греша. Аз понякога знам, че не оправдавам доверието ти. Когато изкарам слаба оценка. Когато се държим грубо. Или избирам да играя вместо да уча. Смятам, че днес вместо едно пожелание мога да ти дам едно обещание. Да се боря с моите недостатъци. Да си поставям цели и да мечтая. Стана винаги, когато падна. Да помагам, да разбирам приятелите си. Израсна достоен човек. Ценности и цели в живота. Как чудно се сине небето ти безкрайно, как твоите картини вменяват се омайно. Радва се на успехите на съучениците си. Да уважавам възрастните и да подкрепям по-малките. Справедлив. Спирам да уча. Човек, за който един ден да кажеш: това е моя син. Това е моята дъщеря. Мисля, че няма по-голям подарък от това, нали? Също така ти пожелавам здраве, защото по-ценно от това няма. Поднасям ти усмивка. Аз съм ти прегръдка. Поднасям ти поклон.